Куба е музикален резерват. Островът е музей на безвремието, на отдавна забравени нрави и невинно битуване. Музей, в който експонатите притежават органичен усет към оцеляването. В Куба всичко се изразява с музика. Обяснението в любов и добрата реколта, раждането на дете и загубата на магаре, копнежа и меланхолията. Музиката сякаш обгръща острова като защитна пелена, която го пази от бедствие и униние. И сякаш никой не може да изкорени безгрижната жизненост на кубинците. Защото Куба е музика.